Добре дошли в Божия дом, църквата, която е стълб и опора на истината. И е толкова хубаво и прекрасно да се съберем заедно. И най-хубавото е, че Бог е между нас, в Неговото присъствие. Тази седмица се случваха по лицето на земята интересни неща. Имам роднини в Ирландия и там имаше невероятна буря. Имаше рекордни скорости на вятъра от сорта на 150 до 180 км в час. Както се изрази един мой приятел, по-бързо отколкото шофираме по магистралата. Вятъра ни изпреварвал. И интересно е, че в живота ни има и друго атмосферно време. Имаме времето, което е около нас, когато виждаме вятъра, бурите, градушките, дъжда, всичко, което се случва около нас. Обаче вярвам, че има и атмосферно време, което е вътре в нас. И то може да се различава от времето, което е около нас. И интересното е как е възможно отвънка да бушува най-огромния, най-силния вятър. 150, 180, 200 км в час. А отвътре да ти е тихо и да е спокойно. И обратното. Отвънка може времето да е нормално. Слънцето да пече, птичките да пеят, времето да предразполага към спокойствие и уют. Обаче вътре в тебе да бушува някаква буря. Да няма мир, да няма спокойствие. И във всичко това вярвам, че ние като Божии хора, като синове и дъщери, имаме какво да надградим. И да станем като Давид, който казва в 62-ри псалом: душата ми тихо уповава само на Бога, от когото е избавлението ми. Само Той е канара моя и избавление мое и прибежище мое. Няма много да се поклатя. Понякога може малко, но няма много да се поклатя. И когато ти, каквото и да е обстоятелството отвън, избереш тихичко вътре в тебе да се уповаваш само на Бога, тогава атмосферата се променя. Духовната атмосфера вътре в твоя дух, в твоята душа се променя. Тогава атмосферата в твоя дом, в твоето семейство, в твоите взаимоотношения се променя. Халелуя! И така, душата ми тихо се уповава само на Бога. Друго интересно нещо, което стана тая седмица, е, че Доналд Тръмп дойде на власт. И когато минаваше церемонията, когато той да вземе поста, имаше различни хора, които идваха, изнасяха реч, споделяха слово. И един от тези хора беше Франклин Греъм. Това е синът на Били Греъм, който е бил един от най-влиятелните проповедници и благовестители на 20 век. И този човек наистина е бил Божий мъж, чрез когото Словото на Бога и благовестието е достигало до милиони по целия свят. И самият Били Греъм при живе, докато е бил жив тук на тая земя, разказва в една от своите проповеди. Казва така: бях ученик в гимназията или вече в университета, не помня, и написах писмо до майка си. Това е, средата на 20 век, още няма телефони и може би има, но не са развити технологиите. И праща писмо на майка си и казва: майко, тези дни сякаш и в молитвите си, и в живота си не усещам Христос толкова близо. Да, опитвам се да чета и да се моля, но не го усещам както преди. Разколебан съм малко. И тогава майка му, слава на Бога за майките, които са верни да окуражават своите синове и дъщери и там, където Бог ги е поставил. Вярвам, че Божието царство има нужда от стабилни Божии мъже, които да отстояват Божиите принципи и да водят смело напред. Но слава на Бога и за всички прекрасни жени, които са невероятна подкрепа и огромна помощ във всичко. И тя му праща писмо: синко, Били, ти си повярвал в Господа Исуса Христа. Той е твой Господ и Спасител. И независимо ти какво чувстваш, Той е близо при тебе. Така че точно в тези мигове, точно в тези моменти, когато може би атмосферата вътре в тебе е по-бурна, когато ти не усещаш със своите чувства и емоции, че Той е близо, че отговаря на молитвите ти,
може би точно тогава той е най-близо. Той е най-близо. И точно тогава е момента ти да ходиш с твърда вяра и да продължиш напред, познавайки Господа, уповавайки се на това какъв е Неговият характер, на преживяванията, които ти си имал преди това с Него. И когато продължиш така, следват невероятни благословения. Деня след бурята в Ирландия, аз се чух с моя братовчет и той каза така: сега след като бурята мина, е толкова тихо и спокойно, все едно никога нищо не се е случвало. Пълна тишина и спокойствие. Така че в миговите и моментите, когато ние сякаш не усещаме толкова много, продължи да ходиш уверено с вяра. Дори ако си в, както казват, метафорично, като в период на пустиня, както Израел вървяха към обещаната земя. По пътя към обещаната земя минаха години наред през пустинята. Ти върви с вяра, както Халев и Исус Навиев. Върви и действай така, сякаш вече си в обещаната земя. Това е да бъдеш пълен с вяра, с убеждение. И кое е убеждението? Това, че знаем кой Бог е, че Той е верен и всемогъщ, че Той ни е спасил, Той ни е изцелил. И знаете ли, Той наистина е добър, верен и милостив, но все пак ще допуска да има и такива шарени моменти. И ние казахме няколко думи на Давид, как душата му тихо се уповава само на Бога. И по времето на Давид има един мъж на име Асаф, който е бил един от главните ръководители на хвалението. И в 81-ви псалом той говори и казва така: пейте радостно на Бога, нашата сила, възкликнете към Якововия Бог, запейте псалом и забийте тимпан, благозвучна арфа и псалтир, засвирете с тръба на новолуние, на пълнолуние в деня на нашия празник, защото това е закон за Израел, наредба от Якововия Бог. Той го заповядва като свидетелство за Йосиф, така и продължава. И казва: в скръбно време ти ме призова и аз те избавих, и сред гърма те чух, при водите на Мерива те изпитах. Мерива е точно едно място, в което Бог сякаш леко остана на страна, за да изпита израелтяните, да види какво има в сърцето им. Дали те ще направят точно това, което ние говорихме. Дали ще продължат в този период на буря или на затишие да ходят уверено с вяра, или ще дойдат леко назад. И слушайте, люде мои, и ще заявя пред вас: Израилю, ако би ме послушал, да няма сред тебе чужди богове и да не се покланяш на чужд Бог. Аз съм Господ твоя Бог, който те изведах от египетската земя. Отвори широко устата си и ще ги изпълня. Така и нека ние днес да отворим широко устата си, да отворим широко ушите си, очите си, но най-вече сърцата си, за да попием и да преживеем това, което Господ иска да ни каже тая сутрин. Това, което Господ иска да преживеем тая сутрин. И аз се моля и копнея всички заедно да открием и да преживеем колко невероятно огромна и необятна е Божията любов към нас. Защото когато ти усетиш и преживееш и осъзнаеш това, и когато ти получиш много любов, това те променя коренно. И тогава ти самия вече променен, обръщаш това към другите и искаш да дадеш тая любов на всички около теб, ако може и до краищата на земята. И така. Обаче, людите ми не послушаха гласа ми. Израел не ме искаше. Затова ги оставих да вървят по упорството на сърцето си и да ходят по своите си намерения. Каква неприятна развръзка! Да ме бяха слушали людите ми, да беше ходил Израел по моите пътища. Скоро бих покорил неприятелите им и срещу противниците им бих обърнал ръката си. Даже противниците на Господа щяха да им се умилкват, а благоденствието им щеше да трае завинаги. И Той щеше да ги храни с най-отбраната пшеница и с мед от скален кошер щях да те наситя. Затова Писанието продължава и казва: днес, ако чуеш гласа му, не закоравявай сърцето си.
както в дните на Мерива. Но днес е ден за спасение. Днес е ден, в който можем да чуем Слово от Бог, което да ни предизвика, да ожили сърцата ни. И ако ти се стараеш да израстваш в Господа и да бъдеш все по-зрял, не позволявай моментни чувства, емоция да ти казват: ах, нищо не усещам, или ах, това ме засегна. Но ти с кураж, с вяра, с убеждението за това, че Бог не спира да работи за твоето добро. И ще прочетем още няколко стиха, които ще ни насърчат за това. Бог винаги се старае да работи за нашето най-добро. И когато ти вземеш тези думи при сърце, всички думи, които Бог ни е обещал и ни е казал, и ги приемеш с вяра, и ходиш с вяра и убеждение, тогава Бог вижда това. И Неговите очи точно такива сърца търсят. И си казват: ето, Той ме послуша. О, ако бяха послушали всичките люди! Бог щеше да ни храни от най-добрата тлъстина. Бог щеше да ни храни с най-отбранна пшеница. Халелуя! Но ще минаваме и на моменти, когато Бог ще ни изпитва. И самият Давид свидетелства и казва: Господи, опитал си ме и познал си ме. Това е Псалом 139. Защото ние много пъти си казваме, особено в дните, когато сме пропускали и не сме общували с Господ, или сякаш сме били така в период, в който по-сухо, по-празно, не сме чувствали, не сме преживявали Господа, сякаш забравяме, че Бог е близо. А Бог е близо особено при тези, които го търсят с искреност. И Бог познава сядането ми и ставането ми. Бог разбира помислите ми отдалеч. Бог издирва ходенето ми и лягането ми и знае всичките ми пътища. Виждате ли, Господ е близо. Докато думата ни още е на езика, ето, Господи, Ти я знаеш цяла. Окръжил си ме отзад и отпред. Сложил си върху мен ръката си. О, това знание е пречудно за мен, високо е, не мога да го стигна. Халелуя! Ще Те славя, Господи, и тая сутрин точно това ще правим. Ще славим Господа и ще издигнем Неговото свято име. Защото страшно и чудно ни е направил. Чудесни са Твоите дела, Боже, и душата ми добре знае това. Костите ми не са били скрити от Тебе, когато в тайна съм бил създаван, и в дълбочините на земята ми се е създавала разнообразната ми форма. Твоите очи видяха неоформеното ми тяло и в Твоята книга бяха записани всичките ми определени дни, докато още не съществуваше нито един от тях. Още ли има съмнение и притеснение в нас? Нека не бъдем такива. Яков казва, че който има съмнение в себе си, е непостоянен и колеблив във всичките си пътища. Но ако ти избереш, защото вярата е убеждение, което идва с твоето решение на твоята свободна воля. Така че ти реши да действаш с убеждение, с вяра, да повярваш в Господ, в Неговите чудни обещания. И ние видяхме и прочетахме, че Господ издирва ходенето ни, лягането ни, ставането ни, познава мислите ни отдалеч. Всички пътища са разкрити пред Него. Колко скъпоценни за мене са Твоите помисли, Боже! Колко голямо е числото им! Ако бих поискал да ги изброя, те са по-многобройни от пясъка. Събуждам ли се? Още съм с Тебе. Така че нека тая сутрин да се събудим, да се пробудим и пълни с вяра да дръзнем, да вземем това слово, което Бог ни казва, да го посадим в добра почва и да даде плод за Божия слава. И... Халелуя! Господ не спира да действа за нашето най-добро. Всичко съдейства за добро в живота на тези, които са възлюбили Христос, които са призвани според Неговото намерение. Обаче, Божията сила и Божието действие ще се прояви в живота ни до толкова, колкото е степента на нашето покорство. Така че отново казваме, днес, ако чуеш гласа му, не закоревявай сърцето си, както в Мерива. Помни, че Божиите мисли са скъпоценни за теб. Числото им е по-многобройно от пясъка на морето.
Халелуя. Още януари, ама ние вече някой си мислим за морето и за пясъка и за плажа, но има по-хубави неща, за които да си мислим. И това е Бог, Неговото царство, Неговата праведност. И в Неговото присъствие, и в Неговия дом е най-хубавото място на тая земя. По-хубаво от най-хубавия плаж с най-кристалния пясък. И там, колкото и да са много всички песънца и колкото по-фин пясъка е, толкова по-хубав водят плажа и морето, което е там. Обаче, колкото и да са много, Божиите мисли и Божието действие за нашето добро е повече от това. Така че, имайки коража и дързостта за всичко това, нека заедно да се изправим сега. Заедно да се помолим. Хвалението може да излиза. И Асаф, предводителя на хвалението, който преди 3000 години е водил дързостно хвалението по времето на цар Давид, казва така: пейте радостно на Бога, нашата сила. Възкликнете към нашия Бог. Така че нека ние да пеем радостно тая сутрин, да възкликнем и, викайки към Него с радост, да бъдем с отворени сърца, очи, уши, ум, за да попием това, което Той има да ни каже. И излизайки от тук, да бъдем пълни с кураж и увереност през цялата нова седмица, да бъдем дързостни, смели, пълни с вяра и убеждение. Халелуя! Благодарим Ти, Господи Боже наш, Татко наш, който си в небесата, за Твоята добрина към нас, за Твоите благи милости, които са нови всяка сутрин. Благодарим Ти, че всяка неделна сутрин Ти идваш към нас с свежо слово, свеж огън. Благодарим Ти за Твоето свято присъствие, което е тук между нас. И вярваме и навсякъде другаде, където по това време са събрани Твои люде в Твоето име. И ние Те молим Ти да изпълниш сърцата ни с радост, Ти да излееш изобилно Твоята любов в нас и да ни дадеш коража и дързостта да дръзнем, да Ти се доверим. Благодарим Ти, че можем да викаме към Тебе, да пеем на Тебе и Ти да ни послушаш и да ни избавиш от всяка буря, било то във външни условия или буря вътре в нас. Ние вярваме, че Ти си силен и мощен да ни избавиш и да ни преведеш през всяка една трудност, през всяко едно изпитание. И ние във всичко избираме да вървим с кураж, с Тебе, за Твоя слава, защото Ти си ни обещал, че няма да ни преведеш през изпитание по-трудно, през което да можем да преминем, но винаги си промислил за нас изходен път. Благодарим Ти, отправяме взора си, погледа си към Тебе, сърцата ни са отворени, Ти отпуши духовните ни уши, отвори духовните ни очи, за да видим това, което Ти имаш да ни покажеш, да чуем това, което Ти имаш да ни кажеш и Твоето Слово да дойде и да донесе изобличение, поправление, наставление и утеха в нас, за да бъдем ние, Твоите люде, съвършенно приготвени за всяко добро дело. И Ти ни дай дързостта и коража през тази нова година да вървим във всички дела, които Ти си ни призовал да извършим. Още повече заедно като църква, за да може Твоя дом, църквата, да бъде стълб и опора на живия Бог и да бъде фактор на промяна в обществото, в което си ни поставил, и всичко да бъде за Твоя слава. Всичко е от Тебе, чрез Тебе и за Тебе. Благодарим Ти, хвалим Те и Те величаем в името на нашия Господ Исус Христос. Амин! Халелуя!